Съжаляваме, че нямахме видео цяла седмица, колегата беше болен. Да, но освен това сме ви подготвили различни промени, които смятаме да вкараме в шоутата ни за напред. Така че очаквайте новото. Няма идея какво правя. Добре, нищо до там, до новото. Пак. Здравейте и добре дошли в Daily Source, аз съм Преслав Стоянов. Аз нямам никаква идея. За този понеделник решихме да споделим с вас няколко технологични джаджи, които са ни направили впечатление. И нека започнем. JumpShot – новото оръжие срещу компютърните заразители. JumpShot е малко елегантно USB стикче, което плъгвате в компютъра си и то освобождава цяла орда от киберантитела, които се борят с проблемите на системата ви. С лесен за употреба и приятен за окото интерфейс, JumpShot ще включва в себе си премахване на вируси, spyware и троянци, ще прави диагностика на хардуера, ще ускорява времето за зареждане на Windows, ще оптимизира браузър и подобрява интернет връзката и редица други малки функционалности. Следващото изобретение е 3D Doodler. То представлява химикал, който може да рисувате в 3 измерения. Принципа, на който работи, е, че загрява и охлажда пластмасата, която преминава през тялото на химикалката. Самата пластмаса се охлажда невероятно бързо, което ви позволява да рисувате 3D обекти и те да не се разпадат. Соларна палатка. Палатка, която се зарежда от слънчевите лъчи през деня, след което можете да използвате събраната енергия за зареждане на телефона си или за осветяване на самата палатка през нощта. Освен това, ако загубите палатката си в гората, случва се, просто изпращате SMS, тя започва да свети с пулсираща светлина, за да може да намерите по-лесно. Часовникът Pebble. Серия часовници, които може да синхронизирате с смартфона си. Може да даунлодвате приложения на тях, с които да улесните ежедневието си. Pebble може да показва на екрана си хората, които ви се обаждат, имейл съобщения, скоростта, с която тичате, контролирате музиката си, GPS данни и доста други. Синхронизацията ще става посредством Bluetooth. Ivy Guide – накранник преводач за вашата химикалка. Устройството е нещо като пръстен, който надявате върху химикалката си. Натискате един бутон, подчертавате дума и Ivy Guide прожектира превода върху страничката. Като освободите бутона и прожекцията изчезва. Revel. Body. Първия в света. Звуков. Предлага голям набор от вибрации и е изключително по-тих от всички други останали вибратори. Вибрациите могат да се настройват, за да намерите тези, които се съвпадат с вашите предпочитания. Уникален дизайн, ергономична форма и интуитивни контроли. Водоустойчив за дамите, които дават всичко от себе си. И USB докинг база за зареждане на вашия страхотен нов продукт. Photon – първият в света достъпен 3D скенер. Ще позволи сканирането на обекти, които сте створили сами, например от глина, или обекти, които вече имате. Просто поставяте, натискате бутона, обект се сканира и се прехвърля на компютъра или под формата на 3D обект или файл, който можете да интегрирате в различни програми за 3D моделиране. Като сме на темата за 3D, за къде сме без достъпен 3D принтер? Form 1 ще бъде принтер на достъпна цена, който скоро ще можем да сложим върху бюрото си. 3D принтера ще може да принтира слоеве с тънкост до 25 микрона и детайли до 300 микрона. Това означава, че ще може да принтирате сложни геометрични фигури с изключително детайлни повърхности и вашите 3D проекти ще оживеят пред очите ви. Хуя! Първата Open Source конзола. Уе е конзола, която пожена голям успех в Kickstarter. Всички инди производители ще гледат с надежда към нея. Тя ще предлага приличен хардуер на изключително ниската цена от $99. Самата кутия ще бъде напълно свободна за разглабане и отваряне. Същото се отнася и за софтуера, който ще е Open Source и притежателите ще могат да го променят както намерят за добре. Очаквам много от тази конзола за напред като основен конкурент на големите на пазара, като PlayStation, Xbox и Nintendo. И черешката на тортата Oculus Rift. Oculus Rift
е нов виртуален хедсет, който ще ви позволи напълно да се потопите в любимата си игра. С уникалната видимост с 110 градуса обхват, високорезолюционен дисплей и уникално ниска латенция за възпроизвеждане. До сега има няколко произведени подобни хедсета, но нито един от тях не се доближава до толкова до целта, колкото Oculus Rift. От геймъри за геймъри. Това беше от нас за този понеделник. Отново съжаляваме за дългото време, което нямаше. Очаквайте промените, които ще вложим в видеята напред. И не забравяйте да се абонирате за канала ни, да коментирате отдолу и да харесате видеото. Както и да го споделите в разни социални мрежи, да кликате на рекламата. Колегата явно все още го тресе, защото забравя да каже да натиснете ето тази анотация, за да може да видите абсолютно всички видеа, които сме направили до сега. Бележен, обичам те. Не може да го кажеш пестливо? Не. Так му фокусираме човек. В смисъл само да го стисна леко, той си. Ти